Уважаеми зрители, ако си спомняте, Бойко Борисов в началото на предизборната кампания беше обещал, че веднага след изборите горивата у нас ще поевтинеят. Бензина ще стане по-евтин и така нататък. Понеже знаете как изглежда Бойко Борисов и какъв човек е, предполагам тези от вас, които имат здрав разум, и бързо усещате, че той за пореден път излъга. Нищо не се промени, нищо не поевтиня, даже на момента се увеличават цените. По темата за цените на горивата и промените в Държавната агенция по метрологичен и технически надзор, мой гост тази вечер е експерт по горива Иво Атанасов. Господин Атанасов, добър вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Сега чакахме на 3 октомври бензина да стане 2 лева, обаче нещо не се получи. Аз и в анонса го споменах, поредната лъжа на старото статукво, което пък утре ще се среща с промяната и ще се разбират по политики, но това е друга тема. Всъщност, реално, понеже сте експерт, каква трябва да бъде цената в момента и колко струва бензина и дизела към този момент на реални цени у нас? На реални цени у нас трябва да бъде на нивата от миналата година. Беше създадено през пролетта едно изкуствено напрежение, което дигна цената, което не е обусловено с абсолютно нищо. Цените на руския нефт, който използва рафинерията, са същите като миналата година преди войната. Така че цените трябва да са не повече от 2 лева на литър. 2 лева на литър? Да. Добре, защо е така диаметрално противоположна разликата? Е 3,80, примерно 3,70 и така нататък. Това е само на луксозния бензин и дизел, но разликата е такава, че във връзка с този конфликт в Украйна, България извоюва, не знам как, една дерогация. Тази дерогация вместо да се използва в полза на гражданите, на потребителите, каквито сме всички ние, се използва за едни страхотни печалби в момента за рафинерията. Тоест, уния приказки, че някой някъде взима това левче, са верни? Абсолютно са верни, но как се разпределя, вече никой не го знае. Значи той и депутата Христо беше направил една песен, дето 70 стинки са за него, па 30 отиват за Асен. Прав е бил човек. Прав беше и те самите си го признаха. Ако си спомняте, те първото нещо, което направиха, беше да се срещнат с ръководството на Нефтохим Бургас. И казаха, че са се разбрали. Те не излъгаха. Интересни думи. Дано имат ефект, защото аз разсъждавам върху това, че когато казваш истината такава, каквато е в публичното пространство, тя не се разбира от първия момент. Може в първия момент и да си виновен. Може да си лош. И може би трябва да мине време, за да може това общество всъщност да разбере, че нещо не е наред в тази държава. Всъщност, кой може да намали цените в тази ситуация и на каква база може да се формират едни намалени цени в тази ситуация? Кой е отговорен? Значи, единственото пазара, тъй като ние имаме пазарна икономика, може да регулира цените. При нас обаче не се случва, защото играча на пазара е само един. Когато имаш монопол, кой да ти направи конкуренция на цените? Определяш ги както искаш. Добре, да е този монопол. Тоест, ясно е кой е играча на пазара, но всъщност не трябва ли държавата да е над този играч и тя да задава дневния ред на този играч, а не той да контролира държавата и българските граждани? Така е, но аз така съм чувал, че и най-слабата държава е по-силна от най-големия бизнесмен, най-силния бизнес. Но държавата може би няма интерес да го направи това нещо. Има ли законов път, по който можеш да кажеш на този играч какви да са цените в България? С казване не става. Просто със свободна конкуренция. Това е. Свободна конкуренция. Да се допусне друг играч, който да преработва в Нефтохима или в някоя съседна рафинерия и да участва на пазара. Тогава цените по естествен път ще се коригират. Тоест, да разбирам от вашите думи, простичко за зрителя да става ясно, че тази система сменя единия и слага другия. 12 години, защото те се хващат за думите, 10 години, нали, реално в изпълнителната власт, единия се разбираше с този монополист и си прави каквото си искат 10 години. Сега дойдоха за 7 месеца двамата нови от промяната и
по вашите думи става ясно, че и те са се разбрали за тия 7 месеца да играят определена игра. Да, обаче тук се получи едно леко съвпадение. Освен, че се промениха и нашите ръководители, и в рафинерията се случи една промяна. Сатанизирания Валентин Златев беше заменен с едни млади руснаци, които нямат никакъв интерес това българския гражданин да ползва някакво нормално гориво на нормална цена. Всичко отива в офшорните компании на Лукойл. Много ми беше интересно един друг казус в публичното пространство. Когато имаше пред президентството протести срещу Газпром и цената на газа, и респективно нямаше нито един протест срещу цената на горивата и Лукойл, като и, знаем и Газпром как изглежда и Лукойл. Как си го обяснявате това нещо? Не знам дали ми направи впечатление при посещението на новия ръководител на Лукойл, как спря с кортежа си буквално пред президентството. Той си беше като вкъщи. Как да си го обяснявам? Не знам, все по-тъжно става. Аз със всеки следващ път тук се опитваме да търсим или да създаваме вероятности, че ще стане по-добре, така като ви слушам. По-добре няма да стане и явно никой няма интерес да стане по-добре. Войната при всички положения оказва ефект, но каква е вашата прогноза? Как ще варират тогава цените от тук нататък, при положение, че видимо имаме дестабилизация на парламента в момента, почти е невъзможно в тази ситуация да прави правителство. От друга страна, служебен кабинет вече управлява, като ударим чертата, ще стане 1 година. Как според вашите прогнозно ще се развива цената на горивото? Ще се качва или ще има някакъв баланс, както между другото сега стана с газа? Виждате, че паднаха цените. Цените на газа паднаха, защото те се притесняват от сериозно недоволство сред гражданите. Но при горивата няма да стане така. Ако забелязвате, леко натиснаха цената на автомобилния бензин, обаче дизела даже леко върви нагоре. Това се прави, защото на годишна база потреблението на бензин е около 700 милиона литра, а на дизел е 2 милиарда и 900 милиона. Там са по-големите печалби. Така че докато има война в Украйна, няма да падне цената на горивото, защото там се продава на цени и се правят по $300 на тон печалба. Какво става с тази Държавна агенция за метрология, с нейния надзорен съвет, там технически надзор и така нататък? Какво трябва да прави, за да повиши ефективността си и да обясняваме за нашите зрители какво прави и как трябва да повиши активността си? Значи, Държавната агенция за метрологичен и технически надзор се води като техническата полиция на България. Няма сфера в обществения живот, където тя да няма някакви контролни и надзорни функции. Там обаче сега скоро беше извършена смяна на един ръководител, който беше последните 5 години там управляваше и неговите съратници го смениха и му направиха един жест, като казаха, че са го сменили по негово желание. Обаче той се беше помислил, че това му е бащиния и зета каза, че никога не е казал такова нещо. И сега там по негово време имаше страшно кадърни хора, които бяха принудени или да напуснат, или бяха уволнени. Още има колеги, аз съм работил също там, които са страхотни експерти, но те са натикани въгъла и повечето екипи са направени, те са мисля, че 6 или 7 дирекции и се оглавяват от лоялни на него служители от предишната му работа, където работеше. Има ли въобще кадри, които според вас биха били подготвили, млади кадри, амбицирани, които могат да наследяват останалите в една така агенция? Ще ви дам един пример. Примерно, техническия надзор отговаря за асансьорните уредби. Няма в България вече училище, което да подготвя такива специалисти. Как да има вече наследници на тия хора, които да разбират и да могат да контролират? А 80% от асансьорите в България са произведени преди 10 ноември 1989. От асансьорния завод в София, в който вече не съществува, няма резервни части за тях и положението е трагично. Поредната доза песимизъм вкарвате с това и аз си го обяснявам абсолютно. Това е реалността, прав сте и затова си обяснявам, че
Няма какво да се очудваме, че повечето млади кадри избират да напускат страната, не се развиват навън, защото аз тук, като ви слушам, има един монополист, има една държава, която играе с този монополист, независимо кой е на власт и кой не. Въобще, аз сега да се върнем на... Интересно ми е вашето мнение. Ефективна ли беше мярката 25 стотинки на литър, която трябваше да помогне на бедния български гражданин, за да потребява бензин и дизел? Ами според вас, когато монополиста събира 1 лев, а от него име държавата връща 25 стотинки, дали е била ефективна? Нашия отговор го казахме отдавна, ние и затова напуснахме правителството. Въпросът е хората да разберат и кажат, ако има такъв народ са лошите, през вас, през експерти, през хора, с които това се занимават, да кажат каква е позиция. Нас никой не ни чува. Добре, че има телевизия като вашата, за да имаме трибуна да кажем нещо. Стоян ни е написал, има някакъв въпрос към вас, зрител. Стоян се кръстил никнейма. Ще го пусти в ефир. Така, господин Балабанов, бихте ли попитали госта ви какво мисли за предлаганите закони за намаляване на цените на горивата? Служебното правителство подготвя закони, партиите също. Радев зададе логичен въпрос на Делян Добрев от ГЕРБ, че предлаганите от ГЕРБ неща от Европейския съюз няма да ни позволят да ги направим, а тези, които могат да станат, ще пълнят европейския бюджет, а не български. Не знам дали сте запознат какво точно е предложението. Едното предложение беше да се сложи мито на нефта. Значи, когато се сложи мито на нефта, то ще дигне цената, ще повиши себестойността на продукцията и каква полза после, че ще дадат отстъпка. То пак ще е толкова, колкото е сега. Другото беше да се отнеме в свръхпечалбата. Как ще го направят? На чужда компания как ще вземат свръхпечалбата? Плюс това те могат да фактурират нефта на завода на каквато цена си искат. Тоест единственият изход според вас, за да има регулирана цена, е да има нормален пазар. Абсолютно. С други играчи. Ми разбира се. А същото ли се случва и при самите бензиностанции? Тоест големите бензиностанции, играчи, чужди играчи в България, с своите лобита да смазват малките предприемачи, които искат да имат малки частни бензиностанции в провинцията. Идеята с тази компенсация от 25 стотинки удари точно малките бензиностанции. Защо? Повече от тях не прилагат тази мярка. Първо, защото като приложат тази мярка, те един вид финансират държавата. Защото те горивото си го плащат на реална цена. После тази разлика от 25 стотинки им се връща с един дълъг период, прави им се данъчна ревизия. Представете си какво им се случва, за да си върнат това, което са платили вече. И реалният изход от една такава ситуация е фалит на конкретната малка бензиностанция, защото тя не може да покрие изискванията си, не може да стои на пазара, тя изчезва и остават тези 3-4 големи играчи, които познаваме всички, че сме по телевизията, да не им правим реклама. Някои са намерили варианти, обаче то е свързано с дейности на ръба на закона. Примерно манипулират нивомерни системи и така нататък, за да могат да си компенсират маржа, който правят. Същото ли се отнася и за качеството на горивото? Т.е. за да има този необходим марж, дали се намалява качеството на горивото? Не. Качеството по никакъв начин не се пипа. Бих казал, че на средноевропейско ниво в последните години поддържат едно добро ниво на качество, но има разлика, като на колонката ви напише, че сте заредил 20 литра, а в колата ви е сипано 18. Сега, понеже ние сме свободна телевизия, аз знам, че е така, но преди никой не го казваше. Тук е някакъв зрител, Еким Мекимов, е написал: какво ще каже госта ви по въпроса с данъчните складове за горива? Чувал съм, че и за тях Лукойл държи монопол. Лукойл държи 80% от тези складове. И няма как... там беше идеята с тази държавна петролна компания, ако си спомняте. Тя се създаде и тя имаше, мисля, че 4 данъчни склада трябваше да бъдат префърлени към нея от държавния резерв, обаче това не се случи. Защо тя въобще не стартира да функционира? Тя беше по идея на ГЕРБ. На ГЕРБ беше, на Влади Горанов и на Емил Караниколов. Идеята, тяхната, не знам каква е била, но в тази ситуация ще да свърши идеална работа. Сега в тази държавна петролна компания, държавата през нея можеше да излезе на пазара, да
внесе нефт, да го преработи и да го пусне на едни други цени, които... Ако обаче това е била реалната идея, защото това като гледам кой го предлага като идея, нали, Влади Горанов и ГЕРБ, идеята сигурно е била някаква друга. Само ще ви кажа, че трябваше и резерва от течни горива да мине към тая компания. А представете си при един приемо-предавателен протокол, дали нямаше да се окажат някакви огромни липси. Ужас. Според вас, чисто институционално в една такава ситуация, в която се намираме, каква ви е прогнозата за следващата година? Има ли оптимизъм или цените ще скачат драстично? Цените... Ако няма правителство, ако са ходи на избори, ако служебният кабинет продължи да управлява. Или обратното? Цените със сигурност няма да паднат. Това мога да кажа, да. Защото тези, от които зависи, явно са доволни. Тоест, майната му на предизборните обещания, това бяха поредните лъжи. Само така могат да го направят, със свободен пазар. Затова по-често на избори хората, които гледат, си правят изводите и когато ходят да гласуват, винаги сме казвали, господин Николов, че като ходим господин Атанасов, като ходим да гласуваме, трябва да гласуваме по съвест и със акъла си, защото заради мен, заради вас, заради цялото ни българско общество, представителната извадка е тази. И тя не е защото тя си иска да е там, ами защото ние сме я пратили там. Така изглеждат нещата. И най-важното е всички да излизат да гласуват. Дано тези, които гледат и да чуват. Уважаеми зрители, представих ви Иво Атанасов.